начало беше Словото, и Словото беше у Бога, и Словото бе Бог. То в начало беше у Бога. Всичко чрез Него стана. И без Него не стана нито едно от онова, което е станало. В Него имаше живот. И животът беше светлината на човеците. И светлината в мрака свети, а мракът я не обзе. Имаше човек, изпратен от Бога, на име Йоан. Той дойде за свидетелство, да свидетелства за светлината, да всички да повярват чрез него. Той не беше светлината, а бе пратен да свидетелства за светлината. Съществуваше истинската светлина, която просветлява всеки човек, идващ на света. В света беше и светът чрез него стана, но светът го не позна. Дойде у своите си, но своите го не приеха, а на ония, които го приеха, на вярващите, в неговото име даде възможност да станат чеда Божии. Те не от кръв, ни от поход плътска, ни от поход мъжка, а от Бога се родиха. И Словото стана плът и живя между нас, пълно с благодат и истина. И видяхме славата му, слава като на единороден от Отца. Йоан свидетелстваше за него и викаше думайки: Той беше за когото казах: Идещия след мене ме изпревари, защото съществуваше по-напред от мене. Йосиф пристигна в Витлеем, градът на Давид, а Витлеем беше пълен с хора, дошли от всякъде. И те търсеха място да пренощуват, но не намериха. Вечерта намериха една гостилница, където спряха, понеже беше наближило на Мария да роди. Но и там им отказаха, и една слугиня, като видя, че беше дошло време на Мария да роди, се съгласи да ги приюти в обора. И ти, Витлееме, земя Юдова, никак не си най-малък между юдовите началства, защото от тебе ще произлезе вожд, който ще бъде пастир на моят народ Израил. Къде е родилият се цар, за да му се поклоним? В ония дни дойде Йоан Кръстител и проповядваше в юдейската пустиня, като казваше: «Покайте се, понеже наближи Царството Небесно». Тогава идваха и се кръщаваха при него в реката Йордан, като изповядваха греховете си. А той им казваше: «Рожби ехидни, кой ви предупреди да бягате от идещият гняв?» Тогава идва Исус при него. А Йоан го възпираше, казвайки: «Аз имам нужда да се кръстя от теб, а ти ли идваш при мене?» И беше в пустинята 40 дни изкушаван от Сатана.
И той изцели мнозина, които страдаха от разни болести и изгони много бесове. И не позволяваше на бесовете да говорят, понеже го познаваха. И където и да влизаше в села или градове, молиха му се да се допрат до дрехите му и се изцеляваха. И по обичая си той пак ги получаваше. Имаше човек, обладан от зли духове, който се удреше с камъни. И като видя Исус, му каза: Исусе, Сине Божий, не ни пращай в бездната. Прати ни, моля те, в стадото свине. Исус се приближи и му каза: Как ти е името? Легион, защото сме мнозина. И по време на Пасхата свещениците търсеха случай да го арестуват. Тогава Юда Искариотски отиде да го предаде. А когато бяха заедно, Исус рече: Един от вас ще ме предаде. Идва Юда и му казва: Радвай се, учителю. Юда, с целувка ли ме предаваш? Водят го в дома на първосвещеника. Свещеника му казва: Ти ли си Божия син? Исус му казва: Аз съм. Един от учениците му на име Петър следваше го и се грееше в двора на първосвещеника. Също така една от слугините му рече: И ти беше с Исус. Петър рече: Не знам за кого говориш. Да, наистина ти беше с него. Други някои взеха да твърдят, като казваха: Наистина ти си от Галилея, понеже говорът ти те издава. Петър отговори: Не съм. Тогава пропя петел. Петър си спомни думите на Господа и горко заплака. На сутринта заведоха Исус при Пилат. Пилат го попита: Ти ли си царят на юдеите? Пилат искаше да знае каква е точно вината на Христос. Пилат за втори път се убеди, че в него няма никаква вина. Но като искаше да угоди на народа, предаде Христос да бъде бичуван. Но Пилат отново желаеше да пусне Исус, но тълпата настояваше Христос да бъде распнат. Но Пилат, желаейки отново да угоди на тълпата, предаде Христос на разпитание. Отидоха на мястото, наречено Лобно, там распнаха него и злодейците. Един отляво, един отдясно. Отче, прости им, те не знаят какво правят. Ако си ти Христос, слез от кръста! Войниците си разделиха дрехите му. Един от разбойниците на кръста го хулеше, казвайки: Ако си ти Христос, спаси себе си и нас.
Другия разбойник се обърна към Христос, казвайки: «Спомни си за мен, когато дойдеш в царството си». Исус му отговори: «Днес ще бъдеш с мен в рая». Настана мрак по цялата земя и потъмня слънцето. Исус извика с висок глас и рече: «Отче, в Твоите ръце предавам духа си». Завесата на храма се раздра на две. Един човек, Йосиф от Ариматея, дойде при Пилат и измоли тялото на Исус. И го положи в гроб, изсечен в скала, дето никой не беше още полаган. На третия ден стана земетресение. Ангел Господен слезе и отвали камъкът от гроба. Мария Магдалена и другата Мария дойдоха на гроба. Ангел ги посрещна и им каза: «Защо търсите живият сред мъртвите? Той възкръсна!» Исус се яви първо на Мария Магдалена и каза: «Мария!» Чувайки гласът му, каза: «Учителю!» После се яви и на самите 11 ученика и каза им: «Мир вам!» Исус казва на Мария Магдалена: «Не се допирай до мене, защото още не съм се възнесъл при Отца си». И тъй идете и научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святият Дух.